Хайде днес да говорим за жените и за техните изисквания към мъжете. Какво изискват те от мъжете? Първо, един мъж да има луксозна кола. Този мъж да е финансово стабилен. Този мъж да е постоянно до нея 24/7. Този мъж да не гледа други жени. Този мъж да й дава абсолютно всичко, да й купува абсолютно всичко. Да я води на почивки, да й подарява всеки ден цветя, всеки ден скъпи бижута, чанти, обувки. А въпросът е, жените какво дават на мъжете? Защото най-лесното нещо е да си отвориш краката за тези неща. Но един истински мъж, преди да ви даде, той иска да види, че вие може да му дадете нещо. Дали вие сте една жена за вкъщи? Дали можете да правите минималните неща? Дали можете да му осигурите спокойствие в къщи? Дали той може да разчита на вас? Дали той може да вярва във вас? Независимо дали вие сте някъде навънка с приятелки, той да се затвори очите и да каже: аз знам, че тази жена е на 100% с мене. Но момичета, в една истинска връзка, дискотеки, приятели, приятелки не съществуват. Много хора завиждат. И когато имате някакъв малък проблем, вие първо отивате, споделяте с вашите приятелки. А вашите приятелки какъв съвет ви дават? Той не е за теб, остави го. Един нормален мъж не прави така. Ето там започват всички грешки. За да искате всичко тези неща от един мъж, вие трябва да му дадете вашето време, вие трябва да му покажете, че вие сте истинска жена в къщи. Не само в къщи, с неговото семейство или навънка с неговите приятели. Не може да изисквате неща от един мъж, а вие да не давате нищо. Вие да се отваряте само краката и да казвате: аз му давам всичко. Защото това нещо с отварянето на краката е на последно място. В днешно време мъжете търсят жени, които да докажат, че те са наистина жени.